Добре дошли отново в Метаболитен ум, където изследваме връзката между метаболитното и психичното здраве и метаболитните терапии, като хранителна кетоза, като психиатрични терапии. Аз съм доктор Бред Шер. Днес ще обсъдим лабораторните изследвания, които повечето експерти препоръчват преди започване на хранителна кетоза за психични заболявания и ще предоставим ресурси в описанието, които да ви помогнат да започнете. Ще разгледаме и колко често човек трябва да обмисли проверката на тези лабораторни изследвания и какви случващи се промени може да очаквате да видите. Освен това, ще имаме отделно видео, в което ще разгледаме други показатели за начина на живот, които не изискват участието на лаборатория или лекар, така че следете за това. Метаболитен ум е инициатива с нестопанска цел, стартирана от Базуки Груп, филантропско начинание, стартирано от основателя и главен изпълнителен директор на Roblox, Дейвид Базуки и съпругата му, авторката Джен Базуки. Дейвид и Джен имат идеята за метаболитен ум, след като синът им Мат се възстановява напълно от сериозно психично заболяване, в този случай биполярно разстройство 1, използвайки терапевтична кетогенна диета. Дейвид и Джен откриха изследвания за метаболитни терапии за психични заболявания чрез фонда за изследване на мозъка Базуки и стартираха Metabolic Mind като образователен ресурс за пациенти, семейства и клиницисти, които се интересуват от повече информация. Те също така искат да предложат послание на надежда. Свободата от бремето на психичните заболявания е възможна. Нашият канал е само с информационна цел. Ние не предоставяме индивидуални или групови медицински или здравни съвети, нито установяваме връзка между доставчик на здравни услуги и пациент. Много от интервенциите, които обсъждаме, могат да имат драматични или потенциално опасни ефекти, ако се извършват без подходящ надзор. Консултирайте се с вашия доставчик на здравни услуги преди да промените начина си на живот или лекарствата си. Преди да се впуснем в конкретни лабораторни изследвания и тестове, е полезно да разберем защо изобщо ги предлагаме. Първата причина е да се получи базова линия, за да можете да проследите промените във времето, но втората е да се проверят за предшестващи заболявания. Ако откриете анормален лабораторен резултат след започване на нова диета, трябва да знаете дали е бил там преди това или е резултат от хранителните промени. До някъде има смисъл. И също така има някои много редки противопоказания за хранителна кетоза, които бихте искали да знаете предварително. Това е предисторията, но сега нека преминем към изследванията. Ще започнем с списък с стандартни лабораторни изследвания, които почти всеки лекар трябва да може да назначи и които бихте могли да обмислите преди да започнете хранителна кетоза като терапия за психично заболяване. Те включват пълна кръвна картина или CBC, цялостен метаболитен панел или CMP, тиреостимулиращ хормон или TSH, липиди, хемоглобин А1C, пикочна киселина, инсулин, витамин D и нива на лекарства за различни психиатрични лекарства. Има и други потенциално полезни лабораторни изследвания, които бихте могли да обмислите, но те не са толкова рутинни, така че може да е по-трудно да накарате лекарите да ги назначат, но си струва да знаете за тях и да ги обсъдите с вашия лекар. Можете да намерите статия за това как да говорите с вашия лекар за кетогенни диети и психиатрични разстройства в видеото по-долу, което може да ви помогне. Но допълнителните лабораторни изследвания включват разширен липиден профил, включително липопротеинов NMR, ApoA1, както и измервания на инсулиновата резистентност като LPIR, или оценка на инсулиновата резистентност и потенциално по-подробна оценка на щитовидната жлеза като свободен Т4 или свободен Т3. В някои случаи може да искате да обмислите и нивата на карнитин, селен или цинк. Не се притеснявайте и ще разгледам всяко едно по-подробно по-късно, за да можете да обмислите тази азбучна супа и да разберете по-добре целта. Очакваните промени, честотата на оценката и така. Нека започнем с нивата на лекарствата. Хранителната кетоза може да понижи нивата на лекарства в кръвта, като литий, депрекот, тегретол и други. Но интересното е, че намаленото ниво не винаги може да означава, че лекарството е по-малко ефективно. Ето защо клиницисти като доктор Джорджия Иит ясно заявяват, че предшестващите лекари трябва да устояват на рефлекса да увеличават дозата, ако нивото спадне. Вместо това тя препоръчва клиницистите да съпоставят нивото на лекарството с всяка поява на симптоми. Например, ако някой се чувства много по-добре с подобрени психиатрични симптоми, но нивото на литий намалява, това не е непременно индикация за автоматично увеличаване на дозата. Всъщност, както предполага доктор Иит и други,
Това може да демонстрира, че е възможно да се намали дозата безопасно по организиран и внимателен начин. Можете да научите повече за коригирането на психиатричните лекарства в нашето специално видео, включително обширни интервюта с доктор Иит и Мат Базуки. Добре, сега нека разгледаме подробно някои от стандартните тестове. Нека видим пълната кръвна картина. Помага за скрининг на анемия и оценява вашите бели кръвни клетки и тромбоцити. Въпреки че не бихме очаквали голяма промяна при кетоза, е важно това да е базово измерване. Цялостен метаболитен панел оценява чернодробната и бъбречната функция, също така нивата на натрий и калий, киселинно-алкалния статус и глюкозата. И така има много в този един тест. Този тип метаболитен панел трябва да се прави след гладуване в продължение на поне 8 часа, тъй като прави измерването на глюкозата по-стандартизирано. Ако някой има тежко бъбречно или чернодробно заболяване, той ще трябва да работи с опитен клиницист преди да започне хранителна кетоза. Някои хора могат да видят подобрение в чернодробните тестове, ако имат нещо като мастен черен дроб, или може да открият, че кръвната им захар се подобрява след преминаване на хранителна кетоза. Но интересното е, че глюкозата на гладно може да се повиши или понижи в зависимост от индивида и ще поговорим малко повече за това. Но след това нека се спрем на TSH или тиреостимулиращия хормон. Понижената функция на щитовидната жлеза, представена от повишен TSH, е свързана с депресия, надаване на тегло и повишен LDL холестерол. А психиатричните лекарства като литий могат да забавят функцията на щитовидната жлеза, така че е наистина важно да се установи базова линия преди започване на кето диета. Спорно е колко подробен трябва да бъде лабораторният скрининг, но TSH със сигурност е минимум за начало, но обикновено е полезно да се добави и свободен T4 или свободен T3, тъй като те могат да предоставят по-подробна информация за състоянието на щитовидната жлеза, а лекарствата могат да ги променят. Нивото на свободен T4 може да намалее с хранителна кетоза, но не е ясно дали това е клинично значимо. Например, ако свободният T4 намалее, но TSH остане същият и няма симптоми на хипотиреоидизъм, като умора, надаване на тегло или запек, тогава това може да не е клинично значима промяна. Не забравяйте, че ключът е да се търси корелация или липса на такава между лабораторните промени и клиничните симптоми. Но е важно също да се помни, че много психиатрични лекарства могат да променят функцията на щитовидната жлеза и само TSH може да не открие това на ранен етап. Ето защо предлагаме да се проверява TSH, свободен T4 и свободен T3 в повечето случаи. Сега нека поговорим за витамин D. Ниските нива на витамин D могат да бъдат свързани с психиатрични симптоми, особено депресия. Освен това, антипсихотичните лекарства могат да понижат нивата на витамин D, така че е важно да се направи скрининг в началото. Ако нивата са ниски, човек може да ги повиши, като се излага на безопасно слънце или понякога дори като приема добавки. Друг важен витамин, който трябва да се провери, е витамин B12. Дефицитът на витамин B12 понякога може да се прояви със симптоми на депресия, психоза или дори деменция или делириум. Следователно, за всяко психиатрично разстройство е наистина полезно да се проверява B12 в началото. И когато започнете хранителна кетоза, не е по-различно. Ще искате да проверите в началото и да видите как се променя с течение на времето. Липидите са следващия тест в списъка. Стандартният липиден профил включва LDL, HDL и триглицериди. Така че когато започват хранителна кетоза, повечето хора ще видят повишение на HDL и намаляване на триглицеридите. Интересно е обаче, че литературата показва, че средно LDL не се променя при повечето хора. И ако се промени, е по-вероятно да се повиши с малко количество, например с около 10% или по-малко. Но при някои хора може да се повиши много по-високо. И тук е полезно да се направят по-напреднали тестове за липиди, като APOS, ApoB и ApoA1, тъй като съотношението ApoB към A1 е полезен предсказващ фактор за сърдечно-съдов риск, дори по-предсказващ от самото LDL. Също така може да е полезно да се знае размерът и броят на LDL частиците. Като перфектен пример, Virta Health направиха проучване и представиха своите едногодишни данни, показващи, че средно LDL се е повишил с 10% при хранителна кетоза. Нямаше обаче промяна на ApoB,
Малките LDL частици намаляха и общият сърдечно-съдов риск намаля с 12%, но те никога нямаше да знаят това, ако бяха проверили само LDL. Ето защо смятам, че по-подробната оценка на липидите е наистина предимство и почти задължителна, въпреки че не всички медицински специалисти са съгласни. Хората могат да поръчат свои собствени лабораторни проби от веб-сайтове като ownyourlabs.com и други, ако е необходимо. Така че това е нова функция, която става все по-популярна. Това е доста готино. Друго нещо, което трябва да се знае за LDL е, че някои проучвания съобщават, че може да има преходно повишаване, което се връща към нормалното след около 6 или 12 месеца. И към края на това видео ще поговорим малко повече за повишения LDL, като се фокусираме по-специално върху хора с хиперреагиране на нисковъглехидратна диета. Но след това нека поговорим за пикочната киселина. Пикочната киселина е нормален отпадъчен продукт, който се получава основно когато тялото ви разгражда клетките. Така че пикочната киселина може да се повиши при някои хора на кетогенна диета, но отново това не е задължително да означава проблем. Най-важно е, ако някой има предшестваща подагра или камъни в бъбреците. Добре, след това нека поговорим за тестване на метаболитната функция и инсулиновата резистентност. Едно от основните предимства на хранителната кетоза е подобряването на метаболитното здраве. Получаването на базова стойност за това е наистина полезно. Хемоглобината А1C е 3-месечна средна стойност за кръвната глюкоза и кръвната захар, която може да бъде полезна за проверка и проследяване на всеки 3 месеца. Проверката на нивото на инсулин, когато гладувате, също е полезна, тъй като можете да го комбинирате с глюкоза, за да изчислите така наречения HOMA-IR, който е чувствителен маркер за инсулинова резистентност. Не забравяйте, че инсулинът е отговорен за това клетките ви да приемат глюкоза и да я използват за производство на енергия. Но ако някой е инсулинорезистентен, нивата на инсулин се повишават и ефективното производство на енергия намалява, така че е наистина важно да се изследва. Друга важна част от получаването на ниво на инсулин А1C е, че това може да ви помогне да интерпретирате промените в глюкозата. И повечето хора с метаболитна дисфункция и инсулинова резистентност ще видят как глюкозата им нагладно намалява с течение на времето с хранителна кетоза. Някои хора обаче, особено тези, които са по-чувствителни към инсулин, всъщност могат да видят как глюкозата им нагладно се увеличава при кето диета. Има термини за това как адаптивно запазване на глюкозата или физиологична инсулинова резистентност, или ако се случва сутрин, може да се нарече феномен на зората. Идеята е, че черният ни дроб произвежда повече глюкоза чрез процес наречен глюконеогенеза, който е много различен физиологичен процес от хронично повишените нива на глюкоза и повишение инсулин от метаболитна дисфункция. Нека го повторя. При инсулинова резистентност или подобно на преддиабет е склонно да имате повишена глюкоза и повишен инсулин, но при адаптивно запазване на глюкозата може да имате временно повишена глюкоза, особено сутрин, но с ниски нива на инсулин. Ето защо мнозина смятат, че изолирана повишена глюкоза на гладно в контекста на добро метаболитно здраве може да не е непременно проблем. И за това проверката на инсулина на гладно и хемоглобина А1C може да бъде наистина полезна. Има статия от dietdoctor.com, която ще изброим по-долу, която разглежда това малко по-подробно. Краткото обобщение е, че ако глюкозата на гладно се повиши, докато А1C и инсулина се понижат, това вероятно е нормален физиологичен отговор, а не риск за здравето. А по-нататъчната оценка на нивата с нещо като непрекъснат глюкозен монитор или CGM може да бъде още по-полезна за наблюдение на модели и получаване на дневна плъзгаща се средна стойност на кръвната ви захар. Затова моля, обсъдете тези съображения с вашия лекар и можете да разгледате образователното ръководство в описанието за повече информация. Друг тест, който трябва да имате предвид, е нивото на карнитин. Карнитинът е съединение, което транспортира масни киселини, за да се използват като източник на енергия. Водещите кетодиетолози Бет Зубек Каня и Денис Потър, както и пионерът в метаболитната психиатрия доктор Крис Палмър, препоръчва да се проверяват нивата на общ и свободен карнитин при всеки, който започва терапевтична кетоза, тъй като ниските нива на карнитин могат да попречат на някого да постигне адекватни нива на кетони.
Клиницист може да препоръча добавки с L-карнитин под внимателно клинично ръководство. Следващият въпрос, който искаме да разгледаме е колко често трябва да се правят тези видове лабораторни изследвания. Експертите като цяло са съгласни, че трябва да ги тествате в началото, преди да започнете терапевтична кетоза, и много от тях са съгласни, че е разумен последващ тест в рамките на 6-12 седмици след започване на кето диета. След това тестването се основава на резултатите, а нормалните находки трябва да се проследяват по-рано, например след още 6 седмици, докато нормалните находки могат да се проследяват след 12 седмици или дори повече. Нивата на лекарствата може да изискват по-честа проверка, особено ако има някакво увеличение на психиатричните симптоми. Знам, че това е малко неясно и е така, защото няма официално съгласувано ръководство и за това е наистина важно да се работи с вашия лекар, за да се определи колко често да се проверявате. Това са най-често срещаните и най-важни лабораторни изследвания за проверка, но други може да се основават на вашата медицинска история. Този списък не е изчерпателен и не е предназначен да бъде медицински съвет, но можете да го занесете на вашия лекар и да видите дали има други, които той би искал да добави въз основа на вашата история и задълбочена оценка. Има и други показатели за проверка, които нямат нищо общо с лабораторните тестове, така че не забравяйте да гледате следващото ни видео, което разглежда най-важните за тях по-подробно. Но преди да приключим с това видео, нека се върнем към темата за повишените липопротеини с ниска плътност или LDL холестерол. Както споменах по-рано, повечето проучвания показват, че средно LDL не се увеличава значително при хранителна кетоза. И показах пример как малко увеличение на LDL може да бъде компенсирано от липса на промени или дори ползи на АpoB и размера на LDL частиците и подобрено цялостно метаболитно здраве. Но има подгрупа от населението, наречена LDL, хиперреагиращи, при които се наблюдава драматично покачване на концентрацията на LDL до нива, наблюдавани преди само при генетичната мутация фамилна хиперхолестеролемия. Тази област се изучава активно от гражданския учен Дейв Фелдман и кардиологът и изследовател в областта на сърдечно-съдовите заболявания доктор Мат Будов. Хиперреагиращите на чистата мускулна маса са доста поляризираща тема, като някои хора казват, че това е изключително висок риск и трябва да се третира по същия начин, като всяко друго повишение на LDL, включително генетичните аномалии, докато други казват, че това няма значение и може да се игнорира. Със сигурност не препоръчвам да се игнорира по никакъв начин, а по-скоро е важно да се работи с опитен клиници, за да се постави това в контекста на цялостното ви здраве и сърдечно-съдовия риск и да се прецени повишеният LDL спрямо всяка полза, която може да видите от хранителната кетоза. С набирането на повече доказателства със сигурност ще научим повече за повишените нива на LDL в контекста на хранителната кетоза, но за сега много експерти смятат, че това трябва да бъде сериозно обмислено и поставено в контекста на цялостното ви здраве и сърдечно-съдовия риск. Тъй като това е толкова голяма тема, ще направим бъдещо видео, посветено специално на LDL, сърдечно-съдовия риск и хранителната кетоза, така че следете за това. Но ето ключовият момент, който искам да отбележа. LDL е един от многото рискови фактори за сърдечно-съдови заболявания, така че като лекар и кардиолог аз се интересувам много повече от общия ви сърдечно-съдов риск, отколкото от един единствен лабораторен тест. Също така силно се интересувам от ползите, които някой може да получи от интервенция, така че ако даден човек използва хранителна кетоза, за да постави животозастрашаващо психиатрично заболяване в ремисия, това до голяма степен компенсира промяната в един единствен кръвен тест. И също така предполагам, че последното нещо е, че съществуват много възможности за понижаване на LDL, като същевременно се остава в кетоза, така че ако това е път, който някой иска да поеме, има много възможности. Ако искате да научите повече за доказателствата и практическия подход за разбиране на сърдечния риск при хранителна кетоза, моля гледайте нашето видео по тази тема. Това е всичко за това видео, така че ви благодаря много за гледането. Аз съм доктор Бред Шер. Надяваме се, че това беше полезно, за да ви дадем някаква представа за лабораторните изследвания, които може да искате да проверите, как да ги обсъдите с вашия лекар и проверете описанието по-долу за разпечатка, която можете да донесете.
И не забравяйте, че винаги можете да използвате друг сайт като ownyourlabs.com или друг сайт, за да проверите лабораторните си изследвания, но се консултирайте с вашия лекар за резултатите и колко често да ги проверявате. И моля, не правете това сами. Отново благодаря ви много за гледането и ще се видим следващия път в Metabolic Mind.